Здравейте, скъпи приятели! Темата на днешната ни беседа ще бъде за 9 май. Денят на победата и в същото време денят на Европа. Някак си последните години това се противопоставя. Някак си през последните години денят на Европа се изгражда като антипод на денят на победата. Защо е така? Какво се цели с това? Какви са последиците от това? Днес ще се опитам да ви разкажа в подробности. Какво всъщност се случва? 9 май, от една страна, е денят, в който Германия подписва капитулацията в Втората световна война. Капитулацията пред страните победителки. Страните от широката антихитлеристка коалиция, включваща безспорно трите големи колоса, Съветския съюз, Съединените щати и Великобритания, Англия. По това време Германия вече е на практика разгромена. Отделни огнища на съпротивата, разбира се, съществуват, но Берлин пада. Хитлер, фюрерът на Третия райх, се е самоубил. На практика всичките водачи на Третия райх се опитват или поединично да се спасяват на малки групи, кой по Латинска Америка, кой в Испания, кой в африканските краища, които по онова време не са така комуникативно устроени, че да могат да бъдат открити бързо и лесно. Но така или иначе, организираната съпротива на Германия е сломена. Фелдмаршал Кайтел подписва капитулацията. С това се слага краят на войната на тройната антихитлеристка коалиция с Германия. Но не се слага край на Втората световна война. Скъпи приятели, доста грешно в някои от така средствата за информация, в някои от медиите, се прокрадва идеята, че с това се слага край на Втората световна война. Не. Втората световна война приключва официално с капитулацията на Япония. Но на това ще се върнем малко по-късно. Днес искам да разгледаме паралелът между денят на победата над нацистка Германия и нейните съюзници от страна на съюзената мощ на водещите световни сили, както казах, Съединените американски щати, Съветски съюз и Англия и, разбира се, с тях и други, които не са толкова значими, не са толкова значителни като принос, но все пак е важно, че ги има. И от друга страна, това, което днес се налага като празник на Европа и което се опитва да се изгражда в противовес на тезата за победата над нацистка Германия като основополагащ фактор за съвременна Европа. Защо това е грешно? Нека да погледнем първо фактите. Фактите са следните. След приключването на Втората световна война, страните победителки започват все по-ясно да усещат разногласията помежду си. Това, което до тогава е било приглушавано от борбата им срещу общият могъщ, силен враг, днес вече при липсата на такъв спотяващ ги враг започва да става водещо. Това, което се изразява в идеологически аспект, в икономически аспект и в социално-политически аспект. Какво всъщност се случва? Започват основните противоречия да набират скорост между страните победителки за това как да бъде устроен светът след краят на Втората световна война, как да бъдат устроени международните отношения, така че от една страна да не се допуска, да не се допусне по какъвто и да било начин разпалването на нова милитаристична вълна и оттам нов световен конфликт, нова война, която да се превърне в глобален конфликт. Световен конфликт, който да заплаши вече с унищожение човешката цивилизация. И от друга страна, да се съхранят интересите на победителите, като, забележете, победителите са изключително разнородни.
по своята икономическа същност, по своята идеологическа основа на тази икономическа същност, по своите политически системи и социални достижения. Така че противоречията веднага оформят два, да кажем така, лагера. Едното си остана лагер и до края на съществуването. Социалистическият лагер, който беше формиран на базата на съветската зона на влияние. Съгласно още Ялтенската конференция, ще ви припомня тук, че по време на Втората световна война, трите главни партньора в битката, във войната срещу нацизма, проведаха три основни конференции. Разбира се, интензивният дипломатически и военно-политически контакт не е секвал, но трите основни конференции, на които се срещаха тримата големи, така наречените трима големи, това са водачите на Съветския съюз, Йосиф Сталин, президентът на Съединените американски щати, Франклин Делано Рузвелт и министър-председателят на Англия, Уинстън Чърчил. Много интересно е да се проследи различието от произхода през политическата реализация, през идеологическата основа на техните цели между тези лидери. Различията, които на пръв поглед правят невъзможна каквато и да било конструктивна комуникация между тях. Но това са били трима гениални ръководители, които осъзнават, че човечеството, човешката цивилизация е заплашена. И всякакви приказки, демагогии, идеологии трябва да останат назад, за да се спаси човечеството. А оттам нататъка вече в едно свободно съревнование, който е по-добър да наложи своята система. Ето това са били големите фигури. Това е което днес липсва на света. Големи водачи, подготвени, твърди във волята си, истински, автентични в своите качества. Такива, които знаят кое е добро за човечеството, кое е добро за техните народи, кое е добро за света и най-важното, как да се постигне. А още по-важното, какво на всяка цена да се предотврати. Това днес липсва. Какви там? Фон дер Ляйен, Майен, не знам си какви. Те какво могат да... Те са заети с всевъзможни такива за самообогатяване, за някакви лични такива корисни цели. Само си спомнете сега какво стана с тия скандали покрай плановете за зелената енергия. Спомнете си покрай обогатяването на определени структури и лица от европейската бюрокрация във връзка с ваксините. Конфликтът на интереси, в които редица водачи, така в кавички да кажем, на Европейския съюз, на европейската бюрокрация, са замесени пряко. Помнете си скандалите с корупцията. Това нещо. Не, че не го е имало и преди. Имало го е. Но то е било детайл, който не е измествал същността на процесите на вземане на решение. Детайл, който е бил патология, срещу който са взимани мерки. А днес патологията е изместила същността и се е превърнала сама по себе си в същност на бюрократичното управление, целите на европейските бюрократи и така нататък, и така нататък. Днешният ден е много по-различен. И тук се връщам на тази изкуствена, тази целенасочена диференциация, която се прави между Денят на Европа и Денят на Победата. А те са пряко свързани. И сега ще ви обясня защо това, което днес се случва, е пряка последица от това, което се случи тогава, при разгрома на нацистска Германия и нейните сателити. Какво всъщност представлява днешният Европейски съюз? Това е, разбира се, с много условности, но това е продължение на Европейската общност за въглища и стомана, която беше създадена въз основа на една програмна декларация
една програмна реч, която френският министър на външните работи Робер Шуман произнесе във връзка с вече икономическото възраждане на Европа след пепелта на Втората световна война. Защо го казвам така? Защото беше точно така. Както казах, при трите конференции, които проведах в Техеран, в Ялта и в Потсдам, тримата големи водачи на трите основни участници в антихитлеристската коалиция. Тук отварям само една много важна скоба, че на последната конференция вече Съединените щати не се представляват от Франклин Делано Рузвелт, който е починал. Те се представляват от Труман, следващият президент, който е изключително важен. Защото компромисната част в диалогът отстъпва. От една страна имаме обективни предпоставки за това диалогът да остане на заден план и да започнат да взимат тенденции конфронтационните позиции в разговорите между тримата големи. Тоест, обективно е било това. Липсата вече на могъщ противник. Не забравяйте, че вече е открит и втория фронт, вече предстои тоталният разгром. Водят се военните действия вече и на територията на самата Германия. Тоест, безспорно е, че предстои разгромът на нацистска Германия. Могъщият враг, обединяващ усилията им, вече е повален, макар и все още да оказва могъща съпротива, но е повален. В същото време, субективната страна. Няма го вече този гений на политиката. Да, гений на политиката е бил Франклин Делано Рузвелт, който успява с изключителни маневри, с изключително разбиране на глобалните процеси, на дълбините на процесите, под формата на компромис, да постигне това, което е най-доброто за човечеството. Този човек вече го няма. И агресивните тенденции в позициите и на трите участващи страни започват да вземат връх. Защо казвам това? Защото веднага след Втората световна война се поставя въпроса какво всъщност да се прави с Германия, а оттам и с европейската икономика. Европейската икономика е руини. Руини. Само, скъпи приятели, ще ви обърна внимание на следното. Втората световна война е ангажирала такъв икономически ресурс, който изцяло, цяла Европа работи на военни релси. И всичкото това, което се произвежда, отива за войната. Естествено, че то се превръща в легитимна цел и е унищожено. На практика е унищожено. Ако ви припомня, има една книга на Кърт Вонегът, Кланица 5. Тя е посветена на бомбардировките на съюзническата авиация. Под съюзническа разбираме Съединените американски щати и Англия. Над 1100 стратегически бомбардировача вземат участие. Дрезден е изпепелен. Изпепелен, въпреки че в Дрезден няма нито един военен. В Дрезден няма нито един взвод. Но Дрезден е легитимна цел и то поради що? Поради това, че там е транспортният център. Основният логистичен център, в който, забележете, индустриалните продукти на цяла Европа, които са необходими за войната на Третия райх срещу на източния фронт, Съветски съюз и вече на западния срещу обединените англо-американски войски, този логистичен център, за да бъде унищожен и за да бъде унищожена обслужващата го човешка маса, Дрезден е сринат. Дрезден е съсипан. Сега, тук има и други аспекти исторически, има и други политически аспекти, но не е сега моментът да ги обсъждам. Отбелязал съм си в някои от следващите предавания. Подробно ще ви запозная с това защо, как и какви са последиците от това, което се случва. Но, както казах, европейската икономика след Втората световна война е в руини. От пепелта й трябва да се възроди
новата икономика, но как да се възроди? Тук се поставя въпроса. На какви принципи? На какви основи? И сега, 47-ма година, след дълъг, изключително противоречив процес на дискусии в Сената на САЩ, в Конгреса на САЩ, в медиите, в обществото, дали да се подкрепят. Те са два плана. Един е известен като планът Маршал. Планът Маршал е по името на Джордж Маршал, генерал Джордж Маршал, по това време държавен секретар на САЩ, който твърди, че европейската икономика може да се възстанови само и единствено при предоставен при изгодни условия от Съединените щати многомилиарден заем. Този многомилиарден заем трябва да бъде обвързан с две неща. Икономически план на всяка една държава, която е бенефициент на паричните суми по този план, да бъде одобрен в Съединените щати, но, забележете, този план трябва да включва както в регионален план развитието на самата икономика на страната бенефициент, така и неговото интегриране. Забележете, още тогава, 47-ма година, се поставя въпроса за интегрирането на различните икономики на Европа. Какво се казва в мотивацията на такова едно решение? Казва се, че интегрираната икономика е една от основните пречки за това в коя да е от страните да се появи самостоятелен авторитарен режим, който да се превърне в заплаха за нов военен конфликт с тенденции за прерастването му в глобален такъв. Да, много добре, много правилно. Сега, планът Маршал взема връх на друг един план, който е по името на предходния държавен секретар на САЩ, който пък казва, че Германия, бидейки огнище на два световни конфликта, които са изпепелили Европа, които са поставили под заплаха от изчезване самата човешка цивилизация. Не забравяйте, че Германия изобрети атомната бомба. Остете глупостите, които ви говорят тия. Значи, всичко, което Германия направи като теоретична разработка, залегна в така Опенхаймеровите проучвания, които доведаха до създаването на двете бомби, хвърлени над Хирошима, проектът Манхатън и след това оттам вече това, което днес Холивуд ни го представя в някаква страшно романтична. Няма такова нещо. Норвежките партизани взривиха заводът за тежка вода. Тежката вода при технологията, която използваше немската така наука, беше основният фактор за създаването на атомната бомба с обогатеният уран и без завода за тежка вода, тя вече не можеше да бъде създадена. Технологично същите тия норвежки партизани откраднаха, успяха да се здобият с част от чертежите, бяха пренесени в Англия, оттам в Штатите и проектът Манхатън така се случи. Не забравяйте, че в Съединените щати бяха по онова време потърсили и намерили убежище голяма част от немските учени, ядрени физици, включително Алберт Айнщайн, тези, които бяха в основната си част от еврейски произход. Те са изключително умни, изключително подготвени. И те знаеха какво и как се прави при технологичните пробиви, които получиха следствие на набазите на норвежките партизани, на английското разузнаване. За тях беше въпрос на много-много кратък период да изградат вече това ужасно оръжие. Ужасно оръжие, което до ден днешен вече е достигнало абсурдни нива на наситеност в арсеналите на водещите страни, заплашва наистина човешката цивилизация. От загиване, от унищожение. И какво се случи? Тогава първият план, това е на държавният секретар, външен министър по времето на още на Франклин Делано Рузвелт, казва Германия да бъде съсипана, германската икономика да бъде унищожена и да се превърне в селскостопанска държава, без каквито и да било възможности за тежка индустрия. Без тежка индустрия как ще прави война? Няма как. Без каквито и да било възможности за
въоръжени сили, без каквито било възможности някога, по какъвто било начин, да се възроди от пепелта на Третия райх новата немска военна машина. На пръв поглед звучи убедително, но в Съединените щати и основно в Англия има аналитици, които не се поддават на емоции, а се поддават на обективни анализи. И вземат решенията си въз основа на обективни анализи. Така вече имаше подобен случай. Да, подобен случай има. Не забравяйте, че Ваймарската република след Първата световна война, която на практика оряза Германия от всякаква тежка индустрия, от всякакви въоръжения стратегически, които могат да се превърнат в основа за могъща армия. Е, докъде се стигне? Докъде се стигне? До никъде. Усещането за унижение, желанието, волята за реванш на немският народ, велик народ, горд народ, заглуши всичко и това създаде благотворната среда, в която нацизмът избоя, избоя, оглави тези народни тежнения, придаде им идеологическа окраска. И човечеството беше на крачка от унищожение. Затова в Съединените щати казаха така, оставете тази работа с унищожението на Германия. Дай сега да видим как да направим така, че разумът да надделее. И планът Маршал, както ви казах, 1947 година планът Маршал беше приет в Съединените щати, решение и на Конгреса, и на Сенатът на САЩ, подписан от президентът на Съединените американски щати. И забележете, забележете, този план, той е една програма за действие. Той не е еднократен акт. Той, между другото, предвиждаше едни кратки срокове за представяне на националните планове, за тяхното съответно коригиране въз основа на становището на експерти, които експерти, забележете, тези експерти даде американската страна. Да, ние даваме парите и казваме и за какво се ползват. Правилно. И 13 милиарда долара, за да разберете за какво става дума, с коефициентът на инфлацията, по-настоящем специалистите считат, а и по значението на парите, до тогава считат, че в днешно време това би се равнявало на около половин трилион, на между 4 и 500 милиона, милиарда, извинете, между 4 и 500 милиарда долара, днешни пари. Пак казвам, не само коефициентът на инфлация, тук се отчита и значението на паричния ресурс. Това е един фактор, който макроекономистите много добре знаят за какво става дума, ще го обсъдиме в бъдеще. Защото днес акцентът е на друго. Малцина знаят, че страните от Източна Европа не бяха изключени от този план. Съединените щати предложиха, дайте вашите планове, дайте ги. Ще ги одобрим, ще ги нагодим, ще ги пригодим, ако трябва ще ги променим и ще станете част от така възраждата се икономика на Европа. Така, България 1947 година получава официално предложение. Официално предложение да представи по планът Маршал свой план за получаване и освояване на парични суми. Георги Димитров, тогава министър-председател, категорично. Значи, ние въобще не щеме да чуваме за това. Между другото, има една държава от социалистически лагер, която първоначално изпраща съгласие, изпраща и неподробно разработено идеен план за това какво и как е необходимо, за да може тя да се възстанови, какви суми, къде ще ги инвестира, какво. Това е Чехословакия. Сега забележете, Чехословакия има икономика, която е гръбнакът. Освен такива глупости ви говорят там разни диванни специалисти, как германската икономика била самодостатъчна. Няма такова нещо. Германската война в глобален аспект става възможно едва след като по силата на Мюнхенското споразумение Германия получава първоначално судетските части на Чехословакия, а в последствие цяла Чехословакия. Тогава, с присъединяването на икономиката на Чехословакия,
Икономиката на Германия става водеща, не само в Европа, в света. Тя получава възможността да произвежда бронирана техника, танкове, самоходни гаубици, уръди и така нататък, които не само в технологичен аспект, но и в количествен аспект започват вече да задоволяват потребностите на една армия, започваща глобална война. Световна война. Така че немската икономика и икономиката на Чехословакия преди войната и особено в хода на войната вече са интегрирани в една много могъща структура. И Чехословакия 47 година изпраща такъв един план. Разбира се, веднага в Съветския съюз се реагира. Не забравяйте, че по това време некой идея, маршал Лаврентий Берия е така икономическият мозък, който казва какви реформи, докъде са възможни в страните, които по това време са оставени в сферата на влияние на Съветския съюз и които формират източният лагер. Така, сега ще ви кажа как тези зони на влияние постепенно се превръщат в два лагера, враждуващи лагера, които враждуващи лагери започват по всякакъв начин да си противостоят не само икономически, но вече и политически и военно. Защо военно? Ще ви обясня. Когато Чехословакия веднага месец и половина по-късно изпраща, че се отказва от плана Маршал, не иска, имат си достатъчно възможности, Съветския съюз, въпреки че самият той излиза от войната като победител, но насъсипан, икономически срив. Ако погледнете снимките, как се връщат, и те се връщат войниците, детето му го посреща, има снимки в това, детето няма обувки, то няма дрешки, няма нищо. Всичко е било за фронта, всичко за победата. Той такъв е бил и девизът. Всичко за фронта, всичко за победата. Да, не, победата е факт, ама няма вече ресурсът, който да съживи тази икономика. Тя има нужда от живи пари. В съветската система, която е наложена на социалистически лагер, липсата на живи пари се компенсира с масовият ентусиазъм. Къде е? Естествен, защото наистина го има след Втората световна война, естественият ентусиазъм на народа. Спомнете си бригадирските движения, спомнете си националните обекти, които бяха изградени, ма проходи, които струват милиарди, бяха построени без държавата да даде един лев за труд, защото ентусиазмът, световните процеси повлекаха народните маси. Ентусиазмът да се съгради държавността, да се възроди родината, взеха връх. Не само в Светски, в целия социалистически лагер. Оставете кой идиот ви разправя сега, че ги принуждавали. Да, имаше, имало е и такива процеси. Но водещото, основното е ентусиазмът на тия хора. Ви погледнете цялата индустрия. Димитровград. Това е създадено от гола поляна на ентусиазъм, без един лев да се даде за труд. Всичко това на крилете на народният ентусиазъм. Ви представяте ли сега тия проходи, тунели и това, които бяха? Ви представяте ли сега, ако трябваше ги гради АПИ? Или сега ще министър-председатели и там министри. Не представя си как кражба ще. Не представя си какъв грабеж щеше да. Какво унижение ще. Нямаше да ги има, разбира. Щеше да има парите от там, отиши от една банка, оттеглили ги в друга, они отишли. А, къде отиват хотели, бре? Това сега е. Това е сега извращението. Това е уродливите души на днешните управници родиха това. Той е истинският антипод на онзи ентусиазъм, който 9 май Денят на победата роди. Ето това, скъпи приятели, е истинският антагонизъм между двата празника. Връщам се на създаването на Европейският съюз. Та, както казах, Робер Шуман през 1950 година, да, тук между другото слушах един кретен от тия сега модерните аналитици, анализатори и всякакви такива, който каза, че това било декларацията на Шуман. Той дори мислеше, че това... Той правеше някаква връзка с Шуман, композитор. Ви представяте ли си за какво стана? Представяте си каква некомпетентност? Ви представяте си каква простотия? И той му дава трибуна в някакво от тия радиа, какво беше там. Няма значение. Но такива глупости по национален ефир се пускат.
И те показват не просто непознаване. Те показват една тенденция свободно дърдорене да бъде пускано в публичните медии, в публичното пространство, така че да заглушат гласът на професионализма, гласът на съвестта. Колкото и да е останал рехав, той все още го има. И е такива братвежи, всякакви такива идиотщини, декларацията на Шуман. Боже, боже, боже. Но е такива говорят глупости. Та, да се върнем на реалните факти. 50-та година, планът Маршал вече 2 години откакто се реализира. Той започва. Значи планът Маршал официално, както казах, 47-ма година е прият, 47-ма е подготвителната работа и 48-ма вече сумите започват да се предоставят. 48-ма година, април месец, са първите траншове към държавите бенефициенти. И между другото, първите траншове отиват към Германия. Германия, която е зоните, окупационните зони по онова време на Англия, Съединените американски щати и Франция. Тук Франция е, защо има своя окупационна зона, е отделна тема, но това ще го разискваме по-натам. Франция е страна, която по някакъв изключително циничен начин е така вкарана в списъкът на страните победителки. Бре, когато, между другото, когато фелдмаршал Кайтел е принуден да подпише капитулацията на Германия, той трябва да подпише пред трите страни пред страните победителки от широката антихитлеристка коалиция. И когато подписва пред Съветския съюз, пред Съветския съюз на руски и на немски, пред Съединените американски щати на английски и на немски, пред Англия на английски и на немски, и пред Франция на френски и на немски, идва француз и той казва: ма чакайте бе, и тия ли са ни победили? Истината каква е? Германия точно за 34 дни размазва така наречената могъща френска армия. Ма ги размазва. Те са създали там едни съоръжения. Линията Мажино. Това е една линия от такива фортификационни съоръжения, укрепени с много бункери, с много огневи точки, с много подходи за бронирана техника, като въобще не нужда. Немците просто я заобикалят. Но по-интересно е друго, че след тази маневра Франция не просто капитулира. Във Франция е установен режимът на Виши, който режим, сега те го обявяват, че било на Виши не била тая република, която била призната. Така или иначе, това е правителството, което управлява Франция, което е съюзник на Германия. Ма нека да не забравяме, че Англия, не някой друг, не Германия, Англия заповяда да се унищожи флотът на Франция. Защото този флот отиваше срещу тях да се използва. Така че, тук лицемерието на политиката, особено в следвоенните години, е страхотно. Но, така или иначе, Франция е страна победител. То са абсолютно същия. Ма са абсолютно същия ефект. България трябва да се пише страна победителка. Защо? Защо ми? Защото и България след 9 септември 1944 година обяви война на Германия и на нейните сателити. И не само че война, ми даде над 30 000 жертви. Нека да не забравяме походът на българската войска, който достигна до под Виена, в Унгария. Ако си спомняте битките Драва, боевете при Страцин. Това са изключително дръзки победи на българското оръжие. Но България след страната победени. Даже се е искало да бъде разпокъсана, но това не се допуска и това е тема пак за съвсем различна беседа. И така, както казах, през 50-та година, вече 2 години, планът Маршал интензивно се реализира на територията на Западна Европа. Сега забележете, има един много, много важен аспект. 48-ма година сумите започват да се предоставят. Започва обаче и напрежението между вече двата оформили се лагера, източен под влиянието на Съветския съюз и западен под влиянието на Англия.
и Съединените щати, ако кажем частично и Франция, започва това противостояние да придобива вече агресивен оттенък. Тогава, 49-та година, пак април, е създаден НАТО. НАТО е създаден като военният съюз, който на практика трябва да съхрани, да осигури тези инвестиции, които Съединените американски щати. Да, точно така. Оставете сега всякакви мъдреци, тук ви говорят някакви, няма такова нещо. Значи, парите, които Съединените щати предоставят, трябва да бъдат опазени. Трябва да бъдат опазени. Веднъж от вътрешни разхищения, което Съединените щати правят чрез влиянието си върху политическите органи за управление на тези страни, на които предоставят парите, но трябва да бъдат съхранени и от опасността, от агресия от другите, така наречените страни от зоната на влияние на Съветския съюз. И за това 49-та година, април месец, е създаден НАТО. Да. Понеже така се опитваме да разискваме нещата в дълбочина, трябва да отбележим, че тогава съветският водач Йосиф Сталин прави един изключително хитър маневър. Той казва, ми, щом, гледайки декларацията, защо се създава НАТО като структура за мир, да гарантира мир, той казва, много хубава ценност. Айде, приемете и Съветския съюз. Декларацията, с която Съветския съюз иска да бъде прият, ми тя 6 месеца те не знаят какво да правят. 6 месеца стои. И накрая ги казва, да, ама не е сега. Времето не е сега. Това и отказва да бъде прият. Съветския съюз кандидатства за член на НАТО. Между другото, Русия, след разпад на Съветския съюз, също в един период беше кандидат за член на НАТО. И то при същия този ухулен от Запада Владимир Путин. Но това е така, също ще бъде нещо, което също ще бъде обект на бъдещи наши анализи, бъдещи наши беседи. Да, 49-та година е създаден НАТО. Тоест, веднъж вече икономическите лостове за възраждането на Европа са установени. Финансовият ресурс, необходим за това нещо, е предоставен и военната структура, която да обезпечи необезпокояваното действие на тези механизми, също е изградена. Това са трите основи, и да кажем както така, трите кита. Трите кита на сигурността на Европа и възраждането на Европа. И през 50-та година, както вече ви казах, френският министър Робер Шуман казва, произнася една декларация. Тази декларация е много важна. Тя се счита за основополагащия документ, до ден днешен се счита за основополагащия документ, който стои в изграждането на Европейския съюз. Нека да си припомня, че Европейския съюз всъщност до 90-те години беше наричан Европейската общност. А още преди това беше наричан Европейска общност за въглища и стомана. Е, тази Европейска общност за въглища и стомана, въз основа на декларацията на Робер Шуман, е създадена, и то забележете. Двете най-важни неща в тази декларация, които днес някак си ги забравят, стоят на страна като двора. Е, декларацията, така декларативно. Каква е тази декларация? Тя има два изключително важни аспекта. Единият е, че тя, забележете, отново акцентира върху това, така да се възроди европейската икономика, така да бъде интегрирана икономиката на отделните европейски страни, че тя да не допусне милитаризацията на Европа. Тоест отново говориме за такъв модел на икономиката, който да предотврати бъдеща глобална война, бъдещ военен конфликт, който да прерасне в глобална война, застрашаваща човечеството. И Европа, разбира се, като люлка на човешката цивилизация в съвременен аспект. И той казва така. Нима е възможно милитаристична машина, която да функционира без въглища и без стомана. Не. Затова интегрираните процеси в Европа по производството,
доставката и ползването на въглищата и стоманата ще бъде една изключително важна основа за предотвратяването на такава милитаризация. Да, умно, правилно. Но забележете второто нещо, което той казва. И това до ден днешен е всъщност същността. Това е най-важното. Като квинтесенцията на всичко, което декларацията на Шуман така установява. Той казва така. Интеграцията на Европа не може да се получи вследствие на някакъв план, вследствие на някакви мероприятия и мерки. Тя може да се получи само вследствие на развитие, което да доведе до общи ценности. Той го нарича друго яче. Той казва на общата солидарност. Общата солидарност. Значи забележете, солидарността в тази декларация е въздигната в идеологическата, духовната основа на европейската интеграция. От тук, в наши дни, поне по дефиниция така, европейската интеграция е интеграция основана на ценности. На ценности. Разбира се, тези ценности вече в потълкователен път се изменят в една или друга насока, но в основата си те са ценностите, изградени на базата на християнските принципи на обществено изграждане и обществено развитие и принципът на солидарността. Този принцип, нека да не ви звучи абстрактно. Солидарността означава съпричастност. Съпричастност към проблемите на другия. Към проблемите на ближния. Какво казваше Исус? Казваше, възлюби ближният си, както себе си. Това всъщност, скъпи приятели, е основата на изграждането на Европейският съюз. Днешният Европейски съюз. И декларацията на Шуман е възприета в цяла Европа. Нейните принципи залягат в изграждането на уставните документи на тази европейска общност. Тя в последствие така претърпява редица концептуални проблеми, промени. Сблъсква се с огромни проблеми, които преодолява къде е по-успешно, къде е по-неуспешно. И в средата на 90-те години, още в края на 80-те, но в средата на 90-те, тя се превърна в безспорният, атрактивен модел за света. Европейският съюз. Основан на демократичните ценности, основан на народовластие, основан на всеобщата солидарност и на оттам вече на икономически ръст, който да обезпечи всичките тези потребности на обществата, членки на Европейската общност, впоследствие Европейският съюз. Сега, това отново от Франция дойде вече и идеологическото развитие за общият европейски дом. Тоест, това развитие на Европейската общност в края на 80-те години вече се превърна в основата на концепцията за изграждане на общият европейски дом. Забележете, скъпи приятели, еволюцията в разбиранията. Един чисто икономически съюз, само поради това, че беше поставен в декларацията по неговото създаване на два стълба, равнопоставени, икономика и дух, духът, ценностите на солидарност, подплатени с военната основа, която да не допусне същият този механизъм да бъде застрашен в своето съществуване или в основните принципи на неговото изграждане от външна заплаха, каквото е НАТО, това се превърна в основата на вече концепцията за общият европейски дом. Тази концепция, пак ще ви повторя, беше изградена от страна на френската политическа класа, обоснована от учени от Сорбоната. И забележете, във Франция тя намери изключително развитие тогава, когато не кой да е, а Франсуа Митеран
беше така президент. Този човек изкара два мандата, изключителна личност, който съм имал така шанса да слушам наживо, когато гостува в България, 89-та година в или 8-ма беше, може ви да ви забуда, но в този период беше в аулата на Софийския университет, той изнесе лекция. Впоследствие имах възможност да присъствам и на така неговата среща с студентски актив, както тогава се казваше, която се проведе, не е била в някакъв тесен кръг, моля ви, там присъстваха над 200-300 човека, нещо такова. Но Франсуа Митеран тогава каза така. А не забравяйте, че Франсуа Митеран беше представител на тази френска социалистическа партия, чието недра са пропити от съпротивата. Да, самият Франсуа Митеран е участник в съпротивата срещу немските войски във Франция в периода 1941-1944 година. Между другото, той самия е изключителен политически противник на Дегол, но забележете, противник, нетърпим, непримирим. Единствено и само до там, докъдето интересите на самата Франция не са застрашени. Там, къде са застрашени, тези непримирими противници стават едно. Те стават юмрук в защита на Франция. Това са големите политици. Това са големите разбирачи на политиката. Като цел, като методи, като последици от действията. Такива в момента няма. Или поне аз не виждам. Може би един Виктор Орбан, но там вече мащабите са други. Така. И когато беше тук Франсуа Митеран, между другото, той дойде с целия си екип. Имаше един Жак Сегела, може би вече е забравен. Това се считаше за гения на пиара. Пиара тогава, пиар, тая дума едва нахлуваше в България. Беше по-известен като връзки с обществеността, което е по-тесен така аспект на целият този огромен обем от отношения, които са включени в пиар. И тогава Франсуа Митеран каза така: не дейте да се заблуждавате. Идеята за общият европейски дом е много добра, но по пътят ви натам трябва да сте много внимателни, защото европейският дом, като всяка къща, има и хубави места. Има хол, има спални, има места за гости, има хубави кухни, но забележете, има и много неуютни мазета, складови помещения, в които не е много хубаво да се живее. Да, не го казвам аз, Франсуа Митеран, той има протоколите, има ги стенограмите. Лично от него съм го чул. Така че казва, когато водите преговори, не забравяйте, че това е двустранен процес. Вие ще се движите към нас. Но и ние трябва да се движим към вас. Ако едните се молят, а другите не осъзнават необходимостта да направят своята част, да изминат своята част от пътя. Къде отиват принципите за солидарността? Те ще бъдат заместени с принципите на изгодата. А оттам до създаването на европейска бюрокрация, която няма да има нищо общо с задоволяване потребностите на държавите членки, е една крачка. И този човек все едно гледаше какво ще се случи само след 15-20 години. И то се случи. То се случи. А от тук, скъпи приятели, Европа на ценностите все повече се превръща в един лозунг, който се отдалечава от действителността. Да, тя се отдалечава от действителността и се отдалечава по един изключително драматичен начин. Сблъсъкът между това, което се говори и това, което се прави, става все по-видим, все по-трудно скриваем. Те вече започват и по-малко усилия да се правят да се... Игнорирането към мнението на народа става все
по, как да кажа, брутално. И от тук, между сблъсъкът на двата празника, 9 май като празник на Европа, на Обединена Европа, и 9 май като празник на победата на нацистска Германия, като символ на победата на човечеството над силите на мрака, този сблъсък става обективна последица. Но аз ще ви помоля да не забравяте едно. Без 9 май победата над нацистска Германия, 9 май, денят на Обединена Европа, можеше да бъде само някакъв блям. Можеше да бъде само денят, в който щеше официалният език да бъде в цяла Европа немски. Не, че е лош немски език, прекрасен език. Не, че немският народ е лош народ. Напротив, немският народ е прекрасен народ. Немският народ е дал толкова много на човечеството, че той заслужава дълбок поклон. Немският народ е един велик народ. Народ достоен за уважение. Народ, който обаче не трябва да забравя неговите качества, как лесно бяха употребени от злонамерени сили за това да се постави оцеляването на човечеството на карта. За това под красиви лозунги, за това под прекрасни фрази да се скрие една мрачна и човеконенавистна машина. Една унищожаваща човешкият дух машина. Така че, скъпи приятели, 9 май е празник. 9 май е празник на победилият човешки дух, на победилата сила на човечността. И нека да го възприемаме като такъв. Нека да не оставяме разни примитиви. Независимо дали служат на едната, другата или третата кауза. Примитиви, които имат за цел единствено и само да си натъпчат тумбаците, да си напълнат портфелите, да си закупят с грантови и всякакви такива суми на гърба на народа, на гърба на съзнанието на народа, на и с вратеното мислене, което се опитват да наложат като нови ценности на нашият народ. Да се самообогатят и да закупят там имотите си по чужбина, да изпратят децата си за реализация в чужбина. Ако успеят пък вече и да се внедрят в обществото в чужбина, нека да си ходят, нека да правят каквото искат. Но, къде е проблемът? Те там са ненужни. Там са ненужни. Те единствената ценност, която представляват за своите куратори, независимо дали са от запад или от изток, са с тази си упорна дейност по унищожаването на духа на българщината. Което и едните и другите го искат и го целят за своите си цели. Затова ние трябва да направим необходимото да се съхраним. Да съхраним българският дух, да съхраним традиционните български ценности, като обърнем внимание на истинското, на автентичното. И затова да отбелязваме в тази връзка 9 май като ценен, като важен, като незаменим празник. Празникът на Европа, създадена от руините на разрухата на Втората световна война, която се изгради благодарение на победата, изкована от обединените сили на сплутените народи на Съветският съюз, на Съединените американски щати, на Англия и на цялото прогресивно човечество. Включително и силите на прогресивното човечество вътре в страните от хитлеристката коалиция. Толкова за днес, скъпи приятели. Надявам се скоро да продължиме и с задълбочен анализ на останалите теми, които вие в своите мейли, в своите искания отправяте към нас.
Приятна вечер!